Това ли е антихристът, за когото Библията говори? I am Abdullah, the successor of Imam al-Mahdi alayhi salam, the successor of the Comforter Ahmed, the successor of Simon Peter, the successor of Muhammad, the successor of Jesus Christ. I am the true and legitimate Pope. I am the proof upon the Christians. I am the son of the Muslims through my father and the son of the Christians and the Jews through my mother. Абдула Хашем е египетско-американски религиозен лидер, основател на ахмадската религия на мира и светлината. Известен още като Аба Ал-Садик или баща на правдивите, той се обявява за приемник на Исус и Мухамед, за Махди, спасителна фигура в исляма и дори за новия папа. Хашем твърди, че смъртта на папа Франциск е чудо, предизвикано от скандиранията на неговите последователи. Той прави редица, меко казано, абсурдни и небиблейски изказвания, че Мухамед е утешителят, за когото Исус говори, че Исус и Мухамед са братя и че апостол Павел е лъжец. Поради зачестилите обвинения към него, той отрече да е антихристът и обвини вместо това държавата САЩ. Ето какво каза този самозванец на християните по света. Now, O Christians in the East and the West, hear me and obey. I am a messenger sent to you from Jesus Christ alayhi salam. Paul is false and led you astray. The church is corrupt and no longer upholds the law of God. Абдула набира популярност въпреки огромните му лъжи. Исус няма земен приемник. На кръста той казва: свърши се. Дългът за греха е платен, делото му е съвършено и завършено, а сега очакваме неговото второ пришествие. Исус и Мухамед не са братя. Коранът погрешно отрича смъртта, възкресението и божествеността на Господ Исус. Утешителят не е Мухамед, а Святият Дух. Исус казва: утешителят, Святият Дух, когото Отец ще изпрати в мое име. Антихристът не е държава, а човек. Словото го нарича човекът на греха, синът на погибелта. А Павел е апостол, посочен лично от Христос, който дава живота си за вярата. Абдула сочи единствено към себе си, както Исус предупреди: пазете се да не ви заблуди някой, защото мнозина ще дойдат в мое име, казвайки: аз съм Христос, и ще заблудят мнозина. Аз дойдох в името на моя Отец и не ме приемате, но ако дойде друг в свое име, него ще приемете. Последователите на Абдула твърдят, че той прави чудеса, а самият той се опитва да обедини религиите под себе си. Все неща, които се очакват от антихриста. Чудесата обаче не са публични, а Абдула не е особено харизматичен, което значи, че вероятно е обикновен самозванец. Неговата поява обаче е ясен симптом за духовната заблуда в последните времена, пророкувана в Библията. Истинският Бог вече се въплати в човек. Исус Христос понесе наказанието за нашите грехове. Ако разпознаваш изпълнението на пророчествата, знай, Исус те обича и не иска да се страхуваш. Покай се и го приеми за Господ и Спасител още днес.